Mesdames et messieurs, bonsoir. J'ai le plaisir de vous présenter la grande vedette des Balkans, Madame Lia Ivanova. Ти у нас и с упадъчните песни. С американски джаз. Защо имам чувство, че те познавам? Или отиваш в затвора. Хайде сега ще сложим по едно подписче. И после... После спах със всеки един от политбюро. Без един. Трябва да ви съпласня. Мерете на краста, той е верменския поп! Те разказаха играта, тя Българията България! Нищо не искам да знам, никъде не си бил, никъде не си бил, никъде не си бил! Би трябвало да имам два живота, повторно аз да се родя. Тогава успяла бих по ноти. Все една песен ще прелети през годините. Ще им напомня за него.